Парк Джу-йонг гледа безучастно през прозореца на своята уютна стая в отдалечен хотел. Всичко, което може да види в далечината, са планини и язовир. Тя очаква Нох Хонг-су, който се е разбрал с нея да вземе девствеността и срещу $1000. Уговорката е станала по телефон и по обява, която Нох Хонг-су е открил в интернет. Парк Джу-йонг посреща Нох Хонг-су, който изглежда ентусиазиран от срещата им. Двамата сядат и обсъждат предстоящите събития. Парк Джу-йонг се съблича, плаща за услугата и влиза първи, за да се изкъпе. В този момент става ясно, че Парк Джу-йонг всъщност не е това, за което се представя. Тя вдига телефона и сигнализира, че работата е свършена. Парк Джу-йонг се оказва участник в организация за трафик на органи, която извършва своята дейност от този отдалечен хотел, където млади момичета като нея примамват мераклии за свежа плът. В следващия момент Нох Хонг-су е на носилка и подготвен за началото на таен търг, в който група хора участват за неговите органи. Млад мъж успява да спечели наддаването за първия бъбрек на Хонг-су. Нужен му е за неговият баща, който постоянно бива изместен от списъка за трансплантация. Радостта му е кратка. В следващия момент силно земетресение разтърсва хотела, след което всичко рухва. Парк Джу-йонг, младият мъж и Нох Хонг-су са живи сред развалините. Докато осъзнаят какво се случва, и тримата пропадат в мазето на хотела, където двама слабоумни служители на престъпната организация унищожават останките от изпразнените от органи тела. Обстановката в мазето е зловеща и стрескаща. Докато двамата слабоумни чистачи се карат, Парк Джу-йонг успява да освободи Нох Хонг-су от носилката, на която е вързан при условие, че той й помогне да избяга. Парк Джу-йонг използва Нох Хонг-су като стълба и се промъква през вентилационна шахта в съседно помещение, което е заключено отвън, а ключът за него държи шефа на престъпната организация. Един от бандитите напада Нох Хонг-су, но изненадващо е ударен с брадва от младият мъж, който преди малко наддаваше за единият бъбрек на Нох Хонг-су. Парк Джу-йонг успява да им отвори вратата и се измъкват от зловещото мазе. Тримата започват да си проправят път през развалините на хотела. Опитват се да стигнат до по-високите етажи. Необходими са им завидни акробатични умения, за да успеят. На един от етажите откриват оцеляло момиче, оглеждат се и за сейфовете, които трябва да са пълни с парите от незаконната търговия на органи. Ще успеят ли да избягат от рухналите руини на хотела и да намерят милионите от незаконната търговия с органи?